кой и как пази границата с Турция. Сензори, камери, кучета, патрули. Всеки сантиметър е под контрол. За най-модерната система за охрана, за сигурността и най-новите тактики. Вижте и чуйте за първи път Стемида по радио и телевизия България On Air най-малките детайли от най-новата система за контрол на границата. Основна част от границата с Турция вече е покрита със сензорна система и видеонаблюдение. Вече близо 2 месеца с модерното съоръжение се наблюдава всеки квадратен сантиметр земя. Всичко това се вижда на няколко монитора в локален координационен център. Подобен има и в Елхово. Трима оператори контролират всички камери. Системата се състои от три модула. Първият модул, който виждате монитора в дясно, това е самата карта на цялата местност на района, който отговаря като Стенград. На тази карта са нанесени радарите и самите стационарни плоти за техническо визуално наблюдение. Вторият модул е самото видеонаблюдение в средния монитор. Там вече оператора води наблюдение на местността, като отчита обекти, които се появяват на самата местност. И третия модул, другия монитор, който е вляво, изписва на самия оператор алармите, които се появяват по самата граница. С трети модул на всяка една аларма се отчита с видеонаблюдението от какво е причина тази аларма, дали от животно, дали от трева, от хора или от група от хора, И самият оператор, след като види алармата, докладва на старшия оператор, ако има нарушение на самата граница, и старшият оператор почва да ръководи действията, които са на местността, автопатрулите, колегите, които осъществяват групите за задържане. Другите две работни места са идентични, а старши операторът може да иземе цялото управление с цел още по-добра координация. На централен монитор ръководителят на смяната пък наблюдава приоритетно онова, което смята за необходимо. Така се вземат решения за самото задържане на хората, нарушили границата. Системата се състои от 28 сегмента, които са разположени по протежението на около 60 км гранична зона. Изградени са и 4 поста за видеонаблюдение. И всичко това е разположено между двата гранични пункта Лесово и Капитан Андреево. Те са разположени в село Капитан Андреево, село Пачово, село Сладун и село Маточина. Самия стационарен пост разполага с работно място, което на него нямаме служител, то е необслужваемо работно място. Но при евентуален срив на системата, причинен от нещо, има възможност оператор от тук да тръгне и да започне да работи от работното място, което се намира в стационарния пост. Другото, което е за тази система, може да се каже, че тя на 100% извършва видеонаблюдение по цялата ни граница, която е изградена. До сега с системата са задържани 50 човека, които са опитали да преминат границата незаконно. Очаква се обаче тази цифра да расте с още по-бързи темпове. Най-важната част от системата са сензорите. Те са разположени по самата граница. Тези сензори излъчват инфрачервени лъчи и при преминаването между двата сензора, преминаване на човек, сензорите задействат малки камери, които се намират на самата местност. Тези малки камери дават възможността в реално време с него оператор да види точно на кое място е премината граница и от какво най-вече е премината. След това той има възможността да поеме ръчно управление на самата камера и от тези малки камери се придава връзката на големите стационарни постове, където операторите вече взимат наблюдението на по-широк периметър на цялата местност. Това представлява сензорите. Други технически средства са сеизмични датчици, които също са разположени по самата граница. Те са около 12 на брой. Това са на такива места, където не може да се разположи сензорен датчик. Те отчитат на силата на преминаване, дали ще е на моторно превозно средство, дали ще е на човек, като са настроени, нали, като са настроени в такъв диапазон.
изглежда така, че, както се казва, все едно и пиле не може да прехвъркне. Точно така, и дори и пиле да прехвъркне, то се вижда и на камерата. След зачестилите военни действия в Сирия има увеличение на имигрантския поток. Натискът е по-висок, особено сега. Така всяка вечер има задържани. Организираните групи все още ползват стария прием и се движат с водач, както от България, така и от Турция. Но в по-чести случаи самите лица, описващите да преминат през държавната граница, търсят да се предадат на гръчна полиция с цел да получат някакъв статут и евентуалното им придвижване на страните от Европа. Преди да заработи системата са ползвани само термовизионните системи, но разликата е в това, че съществувалата до сега така наречена мъртва зона вече е покрита. Системата е ефикасна, нашата работа е прави много по-лесна, че ние виждаме в реално време точното място, къде става преминаването на границата и по-бързото и по-бърза обработка на самото задържано лице, т.е. настаняване в помещение за временно задържане, образуване на досъдебни производства, което става много по-бързо с тази система, отколкото докато я нямаше. Виждаме стационарните постове за техническо здравно наблюдение. Виждаме с светло-зеленото, с жълтото виждаме радара, който се върти на стационарен пост капитан Андреево. Това е зоната му на действие на самия радар. Той се върти на 360 градуса. Ето го виждате. При засечването на цел на самия оператор дава точка или обект. Обект, както го наричаме ние. Отчита също на какво разстояние се намира обекта и от какъв вид е обекта. След като отчете самия радар, оператора прехвърля на голямата камера, в момента гледа на дневна камера. Тази камера се намира на маточна, прехвърля на капитан Андреево на дневната камера. Ето, капитан Андреево виждате района. В момента при засичане на обекта, оператора прехвърля на дневна камера и вижда самия радар каква цел е дал. Тази карта е на цялата местност, на целия район, който се намира тук в населените места, които ги обслужваме ние. Средният монитор е с две камери. Самият оператор може да извършва наблюдението от зона капитан Андреево до Маточина, както може да извършва един оператор цялото наблюдение. Може да бъде и разделено на самото наблюдение от Маточина до Пашово. На този монитор също така имаме и нощна камера, която е за нощно виждане. Тя е термовизионна камера. Самата камера е около 30 км разстоянието, което може да засече обект или лица или група от лица. С нощната камера тя работи на принципа на топлинното излъчване на тялото на не само на човек, на моторно превозно средство. От тук също така той може да, самият оператор може да извършва визуализация на самия обект, да го приближава, да докладва на старши оператор, на което от място се намира. И на третия монитор виждате същевременния правоъгълник, който е запред нас. Това му дава аларма, например на капитан Андреево, като виждам в момента. Дай на капитан Андреево алармата да им отклада. Това са малките пердакчици, които говорех, които са разположени по границата. След като обработи алармата, самият оператор му дава визуалното изображение, ето виждате на малките монитори пред вас. Това е на елемент КАТ-3, който се намира в близост до ГКП капитан Андреево. Но обикновено, и това е сензорът, който говоря, го виждате пред вас, който е разположен на самата граница. Нямаме нарушение на границата, евентуално алармата да е много топлината в момента от високата температура. Другото, което е старши оператор, както казах, тук тази самата камера се поема ръчно от оператора, извършва самото наблюдение на местността и причината, за която е дадена самата аларма, отбелязва тук в текст, примерно причината, като алармата автоматично записва, че е отработена от оператора.
полицаи или кой си и каква е била причината. На практика сензорите се задействат от движение дори на животни. С камерите обаче се установява всичко. Темида днес за първи път виждате най-малките детайли на новата сензорна система за управление на границата. Ето още подробности. Ето така изглежда границата близо до село Капитан Андреево с камерата за нощно виждане. Тази техника струва около 20 милиона евро. Вторият етап от системата ще покрива района от Лесово до Резово. Изграждането се очаква да започне до година и да завърши за около 12 месеца. Ами най-вече нарушителите са от Ирак, Сирия най-вече, Турция. Други нарушители, Иран, имаме Палестина. Това са основните ни групи от нарушители по происход от тези държави. И те всъщност идват тук да видим политическо и икономическо убежище. Точно, да. Но повечето пъти искат да преминат като транзит през България с цел установяването им в Германия, Холандия, Швеция, Швейцария, където са им близките. Всъщност какво ще се промени, когато влезем в Шенген? Ще се промени, нашата околна ще стане много по-голяма на външна граница, особено която сме тук в Турция, поради факта, че ние ще бъдем ситото на лицата, които ще пропускаме страните, към страните, които са в шенгенското пространство. И тази цялата договора с чувството на гранична полиция, де-факто с самото преценение дали лицето ще бъде върнато, ще бъде недопуснато, това всичко ще зависи от на тренировката, практиката и подготовката на нашия състав. Увеличават ни се отговорно, като външна граница. Ето как системата засича, наблюдава и разпознава нарушителите. Началник на КДСТ имаме сигнал. Да. Възможно нарушение от двама човека. Ето сега виждате как камерата почва да търси. Автоматично е това. К11 е участъка, в който става нарушението. Сега завърта автоматично, в рамките на 3 секунди автоматично проследява камерата и намира точно мястото, където е станало преминаването между двата пира. Имаме двама човека в района 314-та гранична пирамида. Дали аларма на К10. Идете да ги проверите близо до възпрепятстващо съоръжение. Оператора поема ръчно управление на самата камера. Прехвърлете на голямата камера. Ето ги, видите ги двамата на голямата камера, тази на камера на стационарния пост, който е изгледан на Капитан Андреево. Поради топлината така се мърда въздуха. Ето като долу е по-добре. Лицето долу, което е кликнало е задържаното, до него е гръчният полицай. Сега трябва да дойде автопатрула с цел прибиране на лицето и работа с него в патрулна база Капитан Андреево, където се настанява в помещенията за временно задържане на лица. Тук се намираме, както казахме, в района на Капитан Андреево, над самия сензор, нали, така се говорят, така 11, който го видите пред вас. Това е дневната камера, пак повтарям, на стационарния пост. Това е главен модул. Това е главен модул.
това е с автомобила, който виждате пред вас. Оперативно-издирвателната група или групата задържане. Извършва се оглед на мястото, където е задържано лицето, с цел изхвърляне на вещи, предмети, сим-карти и така нататък, които са нужни за самото разследване. Извършва се обиск, първоначален обиск за предмети, които могат да наранят сами полицаи, ножови, огнестрелни оръжия и така нататък. В патрулния автомобил се отвежда в патрулна база Капитан Андреево и започват разпити и образовани на досъдебно производство по член 279 или 280 за нелегално преминаване през границата. Детайли нещата имат друг облик. Ето ги в непосредствена близост. Системата наблюдава и дали с коли нарушителите са стигнали до зелената граница. Има и такива, които са залавени по няколко пъти. Куферната търговия вече е оживелица. Темата за охраната на границата продължаваме и утре, но от въздуха.